правиш нещо, защото наистина ако искаш, ти ще си завинаги мотивиран. Тоест, обмена е нарушен. Това, което трябва да направим, не че трябва, ама би било добре да кажем, е да възстановим до някаква степен този обмен. Тоест да опитаме да направим така, че обществото да помага на околната среда. Защото има, нали, такива, които са low impact living. Те казват живот с ниска намеса. Ние ще ограничим това да не вредим на околната среда. Какво ще стане, ако решим да помагаме на околната среда? Има ли конкретни начини? Оказва се, че има начини, които вече са разработени. Не само, че са разработени, а са доказани, че действа. Той господин е на 55 години да е жив и здрав. И от 20 години е взел едно плато с площ 160 декара, което е било гол каманак. В момента, 20 години по-късно, от тези 160 декара са покрити с растителна покривка, а 120 от тях са градини с трайни, устойчиви насъждения, които дават суровина, от която се произвеждат продукти, има развита микроекономика, има семейства, които живеят там. Нали, условията наистина са примитивни, това е живот в природата, но това е защото така желаят самите жители, не че разбира се има интернет, комуникации и всичко останало, въпреки че няма път за автомобил, например, да се стигне догоре, само пеша се стига. Въпросът е, че нещото е възможно, значи айде така да направим една много кратка триграма и като си обясна триграмата, е това ще е за тази вечер, за сега. Значи това е околната среда, тук ще сложим културата, така наследство, специфични знания и умения, да си поговорим за тези неща, ценностна система, а тук ще сложим икономиката просто защото все пак авангардни, ама нека не бъдем абсурдни, нали? Пазарната икономика движи днешното общество и ние не можем да вървим напред, без да преминем през нея. Причината да се занимавам с тези неща е, че аз като малък исках, нали, да нямам телефон и да не се занимавам много с компютри, а сега съм постоянно в интернет, нали, във всичките неща, които са необходими, защото това е положението. Тук сме. Така. Какво ще стане, ако се обезпечим с една околна среда, която да ни дава чист въздух за дишане, чиста вода за пиене, чисти храни, чисти продукти здравни. От тази среда ни дава една суровина. Тази суровина ние я преработваме. Значи суровините идват от околната среда. Главно от растенията, в крайна сметка. Какво ще стане, ако тази суровина ние я преработиме по някакъв начин? То не по какъв да е начин да я претупаме, а ние преработиме по някаква традиционна технология, по начин, по който да се получи някакъв наистина качествен продукт. Тогава вече може да отиде към икономиката и ние може да получим нещо в замяна на нашия продукт. Дали ще са пари, дали ще е нещо, което ще си купим с пари, това вече е плод на... Това вече зависи от индивидуалността на самото общество. Значи тази концепция за устойчиво развитие, която ще предложа, може да бъде прилагано от семейства, може да бъде прилагано от сдружения, може да бъде прилагано от предприятия, от цели обществени строеве, които няма значение. Въпросът е, че не може да се налага политически това. Това нещо трябва да идва от неправителствени организации, трябва да идва с личното желание и инициативата и живота на самите хора, защото започваш да се занимаваш това, ти си даваш живота, няма какво да си говори. И какво ще стане, ако плодовете от тази икономика бъдат отново насочвани в околната среда и в културата? Значи трябва да ни стане ясно, че отдеве говорихме за това, има много застрашаваща ни загуба на генетично наследство. Нали, хибрида най-лесно ябълка от Испания, за да кръстосваме с ябълка от Южна Америка, става е такава ябълка. Нали? Всичко точно, обаче тя не е приспособена нито за условията в Южна Америка, нито за условията в Испания. Тоест тя има нужда от инсектицид, от подхранване с изкуствени торове, има нужда от специално отглеждане. И по този случай тези жълтите древни ябълки, сточиците, това са едни стари дървета, които всички ги познавате, тя ги има по градините, обаче никой не ги размножава тези дървета. Значи ние в продължение на хилядолетия хората са правили селекция и са създали едни устойчиви сортове, а сега само за 100 години, ние сме на път да потурчиме цялата тази хилядолетна работа, като създаваме и хибридизираме тези сортове, за да направим нещо печеливше. Значи, сега това е пълната луна на април месец се случва, това между другото е днеска. Е момента в годината, който ако направите един специален разрез, който може да научите примерно при нас на желен под пъпката, всяко клонче, което поставите и се погрижите за него, то ще стане на ново дърво. Тоест вие клонирате старото дърво. Същото ДНК, едно дърво, то може да живее хилядолетия, ако взимаме клонче от него,
и го разсаждаме, по този начин запазваме генетичното наследство, а наследство имайки аз два устойчиви сорта в моята градина, при моите условия, когато те се опрашат, това ще стане нов хибрид, който обаче е устойчив истински хибрид, защото е устойчив на моята среда. Аз съм просто бървете, които живеят едно. Тоест много е важно да спреме загубата на генетично наследство. Това няма да го кажат нито в лесотехническия, никъде в университета го говорят. Това се учи практически. Второто имаме много лоша загуба на културно наследство. Няма какво да си говориме. Младите сме много невъзпитани. Аз лично бях супер отвратително дете. Тук си има и дори видях се ученици от моето училище. Както и да е, срещах хора и отчасти почнах лека-полека да уважавам старите хора, да разбереш, че стария човек той е като една книга и когато ти му помогнеш, той ще се отвори и ще сподели знанията, които иначе няма ги сподели и ще си ги занесе оттатъка и ние сме се прецакали. Значи, за да стане обаче едно нещо е много важно. Тя говори, нали, сертификация, всичко това е свързано с много пари, с много разходи. Има едно единствено нещо, и това се изписва е така, истина. Ако просто говорим истината, нямаме нужда от сертификати. Тоест аз казвам, че моите яйца, кокошките си ги храна, без да купувам тази смеската за интензивно снасяне. И през двете години, от които занимавам с кокошки, съм на абсолютна загуба. Имам 60% смъртност в кокошките си. Много съм зле, но поне имам по 5 яйца на ден, обаче те яйца наистина са с една наша смеска, която от коприва, от варовик, от люцерна и както ние си знаем, няма значение, това отново много добре конжелете. Въпросът е, че говорейки истината и това е към културата и наследството, ние можем да предаваме специфичните знания и умения. Значи, наука така, ние сме били горе-долу 50-хилядното поколение, т.е. за гърба си ние имаме 49 000 дядовци и прадядовци. Това, че ние можем да свирим на акордеон и да пишем на компютър, е защото те са го измислили. Иначе като мозъчен дял спрямо лицев, като капацитет на мозък, ако фамеш първия Homo sapiens, там разумния човек, и един днешен човек ни има абсолютно еднакъв капацитет мозъчен. Разликата между нас е именно тези хора, които са предали културното наследство. В момента, и това цитирам, значи в това, което казвам, около 90% е дума по дума повторено в думите на този човек. Така не се ангажирам аз лично с това нещо. Въпросът е, че ние в момента плащаме фактурите от световните войни. Значи както еволюцията дава на най-силния, както физиологически да наделее и да остави потомство, така и на най-юния да остави потомство и да предаде на своето потомство или на симпатичните хора, с които се запознава, да предаде своите знания. А войната е обратното, значи най-доблезните, най-големите патриоти, те ще отидат и ще умрат първи. А често пъти те, които се скатали някъде, те ще успеят да оживеят и те ще предадат това наследство. Значи много е рано да коментирам последвалия след войната режим, нали трябва да имате на определен исторически период, за да може да се коментират тези неща. Въпросът е как ние да имаме разрешение за проблема. Значи този господин Иан Уинклес, той работи само с разрешение, не работи с проблеми, защото проблемите са прекалено болезнени да се спирват от тях. И другия негова приказка ще ви кажа за лафа, значи ти може да заведеш магарата до извора, но не мога да накараш да пие вода. Така че аз сега ви го казвам, вие си правете каквото искате.